ние да бъдем тук на това място с вас. Искам да ви насърчавам с кратко слово, което Господ ми даде. Въпросът ми е към всички нас е дали ние сме наистина светлината на света, отразяваме ли това, което Бог е поставил в сърцата ни, виждат ли всички около нас Неговата светлина в живота ни. Наистина ли това сме ние, които Той иска да бъдем, макар че зарастваме всеки ден все повече и повече. Предполагам, че всеки от нас се надява, вярва да бъдем такива, каквито Той ни иска. Защото многократно ги изказваме тези неща и пред Господа, пък сигурно и пред наши приятели, че Господ е светлина в живота ни, но това дали наистина е така. Аз лично за себе си понякога се улавя, че може би не всичко, което показвам на човеците около мен, приятели, близки, познати, е това, което казвам на Господа, нали, че отразявам. Може би Той иска да пречупи през нас любовта, която ни е дал в сърцата, да я показваме по-често на другите около нас, били то много близки приятели или не толкова близки. Искам да ви насърча с едно слово от 1 Коринтияни 13 глава. Всички я знаят тази глава като главата на любовта. И да ви напомня тази сутрин, че това, което каза Исус Христос, е, че никой няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятелите си. Та, въпросът ми към мен самата и към всички вас е, наистина ли отразяваме Божията любов и светлината му носим ли я пред всичките човеци? От 4 стих надолу малко. Любовта дълго търпи и е милостива. Та милостиви ли сме, братя и сестри, към всички около нас? Любовта не завижда. Значи ние не завиждаме. Не трябва да завиждаме. Любовта не се превъзнася. Нали? Не сме нищо повече от другите около нас. Ние само имаме Божието Слово и надеждата за утрешния ден, повече от всички останали. И ние им показваме, че Бог е с нас, затова сме силни да устоим на всичко. Не че сме нещо повече от другите. Не се гордеем. Нали? Не сме така. Аз съм този, който трябва да видиш. Не си те. Нали? Не трябва да сме такива. Не безобразниче. Абсолютно не трябва да вършим неща, които хората дори считат за лоши. Камо ли пък в църквата, нали? Не търси своето. Ах, как понякога се търси на своето. Винаги да сме на първо място, ама май не трябва да е така. Не се раздразнява. И аз понякога се дразня на тези, които са около мен. Особено на мъжа. Понякога предполагам, че всички го правим. А не трябва да е така. Защото Бог го е казал, че трябва да сме търпеливи повече. Не държи сметка за зло. Ами, как да ти кажа, брат, понякога или сестра, понякога малко държа сметка, а не трябва да е така. Словото го казва. Така, не се радва на неправдата. На това всички трябва да казваме амин, защото на неправдата никой не трябва да се радва, най-малко ние. А се радва заедно с истината. Всичко, което е истина, братя и сестри, независимо дали е в църквата или за нашите приятели, които са от света, ние трябва да се радваме заедно с тях. Как иначе ще покажем, че ние сме светлината? Всичко премълчава.
това малко понякога не се отдава, да си премълчим, въпреки че понякога нали, много ни е заболяло, хич не си премълчаваме, а трябва. На всичко хваща вяра. Е, това малко трудно се получава в днешно време, да хващаме вяра на всичко, защото много хора ни лъжат, включително и от телевизора. Нали? Какви ли не неща ни бомбардират съзнанието и въобще за очите да не говорим. Нали? Казваме, ами то е като, нали, все едно чиста монета куша, но повярва на това нещо сега. Трябва да, всъщност тук словото говори за истината. Нали, че трябва да хващаме вяра на истината. Нали? А кое е истината? Ето това е Божието Слово. Нали? Христос е истината. На всичко хваща вяра, на всичко се надява. Т.е. на всичко, което е от Божието Слово, на Него се надяваме ние. Бог ни е обещал много, много обещания. Ние трябва да ги вярваме тези неща. Та насърчавам ви на всичко, което Бог е казал, да хващаме вяра. Всичко търпи. И когато стигнем до търпението, просто трябва да си попрепомним нещата, които тези преди нас са изтърпели заради вярата. Като тези, които са убивани преди стотици години и които и днес са убивани заради Христос. Защото на нас ни е много комфортно, нали, когато в страната ни е свободно, можем да кажем, че сме, да кажем дори, не да крещим, нали, да кажем, че сме християни, нали, и вярваме в Христос. На някои места по света това е абсолютно изключено да го кажеш на висок глас. Насърчавам ви с това слово да обичаме хората около нас и да им показваме Божията любов, че Бог е любов. Той обича всички и иска всички да дойдат на покаяние пред Него. Славата е само единствено за Бога. Светлина ли сме на този свят или сме станали малко тъмна? Слава Богу, братя и сестри!